Здравейте, приятели! Докато чакам да се включат няколко души, ще ви кажа, че се намирам на едно много хубаво място в София и чакам автобуса на градския транспорт. Реших, че е важно да споделя с вас няколко много интересни неща от приключилите на 18 март, преминалите на 18 март избори в Руската федерация, на които избори беше избран за пореден път, без никакви изненади, Владимир, не Илич Ленин, Путин. Сега, не е тайна за никого, че ние, според доктрината, военната доктрина на Кремъл, която не е изменена, е само допълвана от много години, бих казал десетилетие, ние сме техни врагове. По силата на това, че ние членуваме в НАТО, който е обявен за вражески военен съюз. Тоест, ние сме противно на всички заявки на така, българските слуги на Кремъл и на самите политически така, гаулайтери на Кремъл, ние сме техни врагове, заради това, че членуваме в военния съюз НАТО. Това, което ми направи впечатление, е, че първия указ, подписан от новоизбрания за пореден път президент Путин, е устав за мобилизация на военните от запаса, които ще отдават до 2 месеца служба. И този указ е подписан на 19 март, веднага след изборите, на следващия ден от изборите. Владимир Путин подписва този указ. Тоест, въпреки че така имам претенция да съм следил програмата предизборната, частично разбира се на този лидер, това е нещо, което е изненадващо, изненадващ ход, но в никакъв случай не противоречи на неговата заявка, начина по който той управлява страната си. Всяко едно от нещата, които казвам в момента, докато чакам автобуса, ще ги пусна в линкове под това видео, нали, в коментари под това видео. Друго нещо интересно, което ми направи впечатление, е, че една депутатка от Руската дума, Анна Ковичко, мисля, че се казваше, която е член на комисията по семейните въпроси, децата, жените и така нататък, записа един клип, който от 2-3 дена е популярен в YouTube. Дядя Вова. Мисля, че така се казва песента Дядя Вова. Два интересни лайт мотива има в тази песничка. Единият е, разбира се, това са едни деца, малки деца, бих казал, някои от тях са дори под тинейджърска възраст, но нито едно от тях не е над тинейджърската възраст. Те пеят и се вричат пеяки във вярност на дядя Вова, на върховния главнокомандващ или командир, както те го наричат. Дори повече, закамват се да си върнат Аляска. Сега направете пряк паралел с руската военна доктрина, която е такава от десетилетие, ако не и повече, според която Алианса НАТО е враг на Руската федерация. Стана топло. Освен това, освен че се закамват да си върнат Аляска, куплета, припева по-скоро рефрена на тази песничка, в него се казва нещо в смисъл беше, че ако върховния командир ни призове в бой, децата пеят Дядя Вова, ми с тобой. И така махат с юмрук и съдат по този начин. Отново препращам към военната доктрина на Руската федерация, която е неизменена, само се допълва от много години насам, а от близо десетилетие ние, Република България, е враг на Руската федерация по силата на това, че членува в военния съюз НАТО. И гледайки тези клипове, по-скоро клипа с песничката за дядя Вова, върховния командир, който ще призове децата и те му дават клетва, че ще загинат в този бой, ако трябва, малки деца при това, аз се сетих за един много интересен момент от руската история.
съветската по-скоро история. Веднага след Великата октомврийска социалистическа революция, целият Съветски съюз на практика е настроен, и тук икономистите могат, видях, че Мартин Димитров се включва, коментирай, ако смяташ, че не е вярно това, което казвам, или че не е пълно, или че е грешно. Та веднага след преврата 17-та година, когато болшевиките взимат властта, в течение на следващите години, на практика до началото на войната, между Германия и Съветския съюз, имам предвид до началото на войната, до тогава Съветския съюз функционира като военен комплекс, само и единствено. Цялата икономика, почти изцяло, е настроена така, че да бълва, да поддържа военния комплекс, нека го кажем така. И дори повече, има достатъчно литература по тази тема изписано. Примерно аз препоръчвам книгите на Виктор Суворов, в които се описва това, че тяхната стратегия за отбрана е била много любопитна. Човешкият живот е нямал никаква стойност и буквално през тези от 17-та до 39-40-та година, поколенията, през тези няколко петилетки, буквално младите хора са били подготвени да загинат на пътя, на бойното поле, с милиони. Значи стратегията е била такава: пращаме ги напред в боя, грубо казано, пехотата. 1, 2, 3, 5 милиона избиват ги, сменяме ги със следващите, жените ще родят нови, нали, в тила и така нататък. Това е била тяхната военна стратегия. И сега ви връщам отново в 2018 година, когато времето, в което първият указ на новоизбрания руски президент Владимир Путин е указ за всеобща мобилизация. Успоредно с това има вече тече пропаганда сред децата, като те се настройват по този начин милитаристично. И дори повече, в самата необятна съветска страна, руска страна, вече има военно обучение за деца. За мен този паралел между Съветския съюз 1939 година и Руската федерация по времето на Путин, от назначаването му от Елцин до днес, е абсолютно първо очевиден и второ притеснителен. И стигаме до най-интересното нещо, което ми направи впечатление, и тия неща реших да ги споделя с вас, защото ми се струва, че те са извън мейнстрима, извън главния информационен поток, с който драгия зрител, драгия слушател и драгия читател е така облъчван ежедневно. Съвсем наскоро, това вече го знаете със сигурност също, Путин се похвали с вундервафе, с някакво чудно, не е ми как се казва, фантастично, като в приказките оръжие, с което едва ли не с едно натискане на бутона заличава и половината свят. Показваха се там едни анимации. Тия анимации се оказа, че са едни и същи анимации, използвани от руската военна пропаганда от 2007 година. Но това няма никакво значение. Затова също има, между другото, достатъчно информация както в YouTube, така и в по-сериозните военно-литични издания. Стига човек да иска да почете. Та Путин се похвали, нали, как с тези чудни оръжия, фантасмагорични оръжия, може да едва не да унищожи цяла Америка, целите Съединени американски щати. На което съвсем наскоро, веднага след това, ден или два след това, мисля, че датата беше 19 март, шефа на Пентагона, бясното куче Джеймс Матис, каза едно много интересно, коментира тази новина по много интересен начин, с едно изречение, в което казва: хардуера, с който той, нали, се хвали, ние изгледахме всички тези клипове и всъщност става ясно, че това са техники, които тепърва предстоят, нали, аз разбира се, така да разширявам думите му, той го казва в едно изречение, това са техники, които са отдалечени от тук нататък във времето, в години, с години, т.е. те тепърва трябва да се разработва, да се разработват. И това, с което всъщност се хвали Путин, е проект, нека го кажем така, идеен проект за Вундервафе, чудно, оръжие чудо, с което той ще унищожи всички врагове. И още по-интересното в изказването на Джеймс Матис е заключението. Той казва: всъщност с този хардуер балансът военния по никакъв начин не се променя. Тоест, това, което имаме като баланс между въоръжените сили на САЩ и въоръжените сили на Руската федерация, ние го видяхме съвсем наскоро с начина, по начина, по който бяха унищожени тези пара военни, частни военни формирования, помните, в Сирия наскоро.
при която няколко стотин, акция, нали, на американските военно-въздушни сили, при която няколко стотин военни загинаха. Няколко стотин от их там нет, нали, руските военни в Сирия загинаха. И товар 200, мисля, че се казваше, труповете, които пътуват към Русия от там. Така. Въпреки това обаче, връщам се в началото на това, което ви казвах, въпреки това обаче, военната доктрина на Руската федерация си се търкаля, работи си, децата се настройват милитаристично, пеят песнички, в които се кълнат в до последна капка кръв в вярност на дядя Вова, декларират готовност при това деца, малки деца, нали? 10, 12, 15 годишни, ще ги видите на клипа, ако потърсите в YouTube дядя Вова. Аз ще го пусна в коментар под това клипче. А у нас политиците поздравяват другаря Путин с преизбирането му на поста президент на Руската федерация. Това бяха някои съображения, които реших да споделя с вас. Виждам, че автобусът ми идва, така че чао, лека вечер!